Готови сме. Добър ден, приятели. Днес ще разгубим и сгубим една маса топ торпаро от Икея. И ето така отваряме кашона, на който предварително сме отрязали тиксото. Вадим тези така наречени уплътнители, за да не може масата да се тропа, да лопа. Хоп! Заедна нещата. Тук има едно опътване за експлоатация. Торпаро. Така, търпара мърпара. Това... Ого, италиано! Тук не се знае на какъв език и няма значение. И опит номер едно. Штрак. Натискаме масата и слагаме това тук. Следващото кръче. Силно. Докъде не се знае. Готово. Обръщаме. И готово. Имаме нова маса.